Черният леопард е тук за наша радост. Не, не този. И този не е. Шегуваш ли се? Ето за този иде реч. Истински звяр, изящен и прецизен, с плавни движения, отмерена стъпка и безпогрешна точност. Циркон 8 е едно от най-забележителните творения на Genesis. Висока класа хардуер под семпла обвивка. Това чудо е готово да изпонаклика 80 милиона клика. Знаете ли колко е 80 милиона клика? Обикновеният потребител клика средно 5 до 7 хиляди пъти на ден. С малко гейминг стават около 10 хиляди пъти на ден. С такова темпо ще ви трябват повече от 200 години, за да успеете да й вземете здравето. Сензорът с разделителна способност 26 000 точки на инч кара някои отявлени геймери да се питат как се борави с толкова чувствителна мишка. Но има и нещо друго. Технологията Motion Sync на Genesis гарантира перфектно проследяване не просто на всяко движение, а дори на всяко трепване на ръката. Така осигурява несравнимо плавно движение на курсора и същевременно безкомпромисна регистрация на всеки клик. И ако това не е гаранция за 100% удоволствие, тази мишка може да се кустомизира. Да, на софтуерно ниво това е ясно, но също и на хардуерно. Нейните свичове могат да се сменят, например с по-тихи. Гърбът ти също може да се сменя с такъв с по-грапава повърхнина за отличен захват. Макар че тежи 77 грама, батерията в нея е доста яка. Издържа до 100 часа работа. Или малко по-малко, ако се възползваме от LED подсветката. А зареждането става чрез кабел, дълъг 180 см. Впрочем, с този кабел тя може да работи като кабелна мишка. Бързо, пъргаво и чувствително. Но всъщност безжичната й технология е толкова добра, че и без кабел тя е перфектно бърза и финна във всяко трепване. Мяу! Мяу бе!